голямо бебето? Малко. Колко? Покажи ми с ръчички. Малко. Толкова малко бебето. И какво си правим на бебето? Нали бебе. Ето я. Ма с ръчички ми го покажи. Бебе. Ето я. А какво друго ще правиш на бебето? Нали бебе Нали бебе Нани. Така, мамата не може. Бебе. Ела да ми кажеш, какво ще правиш на бебето друго, мамо? Монче, И бебе. ще гушкаш ли бебето? А то как ще плачка? Уа, уа. И какво друго на бебето ще правим? Нали бебе. Ще му викаш, о, бебе. Нали бебе Нани. Ще пееш на бебето. А то колко беше голямо? Малко. Ой, толкова малко.